в последно време, така последните няколко години, като че ли посвикнаха и българските компании, и въобще институциите да работят при сравнително по-честа смяна на правителства, естествено и през тази година. Очакваме такава след изборите, които вече бяха насрочени от президента Румен Радев за 26 март. Междувременно ще има един период, в който ще управлява служебен кабинет. Имената в някои от имената в него вече станаха ясни. Дали обаче тези рокади предизвикват някакви притеснения от средите на бизнеса или имат други по-важни тенденции, включително глобални европейски, за които трябва да се притесняваме повече, отколкото смятаме правителството у нас. Това ще коментираме сега с Камен Колев, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте! Здравейте! Как изглеждат нещата? Обикновено винаги, когато стават така такива турбуленции, пресрочно прекратяване на мандати, пресрочни избори, има известни тревога, доколко институциите ще сработят нормално, но може би вече пък България достигна етап в и така сфера в своето политическо развитие, когато тези неща не се отразяват чак толкова драматично, така ли? Да, надявам се, и това са и така и моите наблюдения, че поне към момента няма така някакви притеснения. Разбира се, това си стои като риск, политическа несигурност, но към момента това си е нормален ход на политически процес. Нови избори, вие сами казахте, че това не са първите избори за служебен кабинет. Доста правителства се смениха. Разбира се, повече, за разлика от някои така случаи в миналото, сега поне икономическата обстановка е, сега не използвам това клише, но стабилна. Няма някакви драми. Да, това, което се вижда, че като икономически растеж е добър, над 3%. Разбира се, има някои неща в бизнес климата, които са, трябва да се подобрят с цел привличане, особено на преки чуждестранни инвестиции. В момента те са така на един минимум, паднали са в сравнение с предишен период с около 30%. Лошото е, че и тези преки чуждестранни инвестиции, те са лакмуса просто за бизнес климата в България. Лоша е тяхната структура. Около половината от тези милиард, които са евро инвестиции за миналата година, са просто дългове, които след време ще се върнат от майките към дъщерните фирми тук в страната. Тоест, в един момент те ще излязат. Тоест, като структура, те не предсказват така, не гарантират една дългосрочна устойчивост на растежа от гледна точка на преките чуждестранни инвестиции. Така че в бизнес средата трябва да се подобряват административното обслужване, регулациите за бизнеса. Един основен проблем, който Стопанската камара отдавна повдига, това е, че бюджета се събират изключително много средства от такси. Такси за тези регулации, които държавата администрира по отношение на бизнес и граждани, и приходите от тези такси са 10 пъти повече от тези, примерно, в Словения. Тоест, трябва да се спазва принципа, който е и законов, но явно е, че се нарушава, че таксите върху административните услуги и регулациите върху бизнеса трябва да отговарят на разходите, които администрацията прави, а не да се генерира печалба. По този начин се оскъпяват услугите. И кои са най-спешните така сегменти, в които това трябва да се случи? Има ли такси, които наистина са драстично по-високи, да кажем, от съседните нам държави и спират инициативи? Вижте, ние правихме изследване в Стопанска камера, специална пресконференция, имаме данни, даже по отделни сектори, по агенции. Вижда се, че разходите за администриране в много от тези агенции, изпълнителни агенции, те са между 5 и 10 пъти по-малки от това, което се събира като приходи от такси от бизнес. Това нещо трябва да се прекрати, тъй като има и законов запис, че таксите не трябва да надхвърлят разходите за администриране и последващ контрол на тази дейност. Разбира се, тук имаше един успех, който вече така не влушава бизнес средата. Имаше едни опити администрацията сами да повдига таксите с цел след това да ги ползва за допълнително материално стимулиране, което пък беше един конфликт на интереси.
тук има напредък и това нещо се премахна. Между другото, освен това, което казвате за несъразмерността на някои от таксите, които се събират, доста се наруши до някаква степен последните месеци, 2016-та като цяло, диалога в областта на тристранно сътрудничество, осигурителните прагове. Имаше там едно сериозно разминаване в тезите на повечето работодателски организации и това на кабинета и от една страна на синдикатите, от трета. Ще работите ли за подобряването на този, как да кажа, тези разговори, този диалог? Надявам се, че този диалог ще подобри. Това, което споменавате, беше в резултат на така незачитане на правилата за работа в тристранния съвет. Включително и, извиняйте, че прекъсвам, и в края на годината, покрай това така набързо приятия бюджет 2017, пак имаше така размяна на реплики. Да, основни параметри, като минимална работна заплата и други, просто е задължение на правителството да се дискутират на тристранния съвет. Тук се забавиха тези неща и това беше повод за напрежение. Но от началото на годината, това, което прави впечатление, заедно с добрите показатели за икономиката, това е, че се увеличават разходите за труд на работодателите. Това е не само чрез минималната работна заплата, чрез праговете, социално-осигурителните прагове и по други канали, чрез вноските за социално осигуряване с 1%. България е лидер по отношение на ръст на разходите в Европейския съюз. Разходите за труд с 8%, при средно под 2% за Европейския съюз. Виждате 4 пъти разлика. Това естествено ще затрудни тези предприятия, които произвеждат с ниска добавена стойност. Така че бизнесът трябва да се съобразява с тази тенденция. Разбира се, заплатите ще растат. Предполагам, че тази година ще надхвърлят 1000 лева. Като средна заплата, виждате, минималната работна заплата за 3 години нарасна от 340 на 460, това е ръст от 35%. Средната работна заплата също последните 2 години расте с 7-8%, предишните 4 години с 6%. Тази тенденция ще продължи и това се налага, тъй като работодателите трябва да задържат квалифицираната работна ръка и да привличат нова. Това става все по-дефицитно. Да, и ако говорим за рискове, от една страна потенциална политическа несигурност, която за сега не е факт, но от друга страна това си е хроничната така слабост и недостиг на квалифицирана работна ръка, която са необходими реформи, а по отношение на реформите ясно, че няма да очакваме от служебното правителство. Между другото, много хора се питат какъв точно е ефектът за икономиката при една такава смяна, един служебен кабинет, който ще действа около 2 месеца. Сега може и има някакви вероятности да е повече, но по принцип толкова се очаква. Някои го определиха дори като безмислено упражнение, 2 месеца да си министър и след това си тръгваш. От една точка на бизнеса, как стоят нещата? Знам, че имате, вие конкретно наблюдател отблизо работата с еврофондовете и по оперативните програми. При такива ситуации наблюдава ли се някакво, как да го кажа, вцепеняване на администрацията за известно време, което може да доведе до проблем? Да, има такъв момент и то не само в еврофондовете, но по отношение на усвояването на евросредствата, ситуацията е такава към момента. Около 7% е усвояването средно от всичките еврофондове, от оперативните програми, но все пак са договорирани малко над една трета от средствата, т.е. около 36-7%. Т.е. върви договарянето и това е един от показателите, т.е. един от показателите, които ще окажат въздействие, предполагам и на растежа, ще ускорят растежа тази година. Миналата година показахме растеж малко на 3%, 2016 година, и то при това почти нулево усвояване на евросредства. Тази година предполагаме, че тази голяма част договаряне вече ще влезе в действие. Той ще има ефект от еврофинансиранията. Така че това е изключително важно да не се забави прехода от едно правителство от друго, да не вцепени администрацията и да продължи този процес. Това ще бъде поредният тест, всъщност, доколко е така вече
озрява, така да кажем, българската икономика, да не зависи чак толкова много от рукавите в така политическата система и върхушка. А преди, ще ми се ви питам и за така глобалните въпроси, които вървам в момента по всички европейци. Преди това обаче да приключим темата с диалога между институциите. Тези дни в така публичното пространство влезе една друга новина. Госпожа Маргарита Попова, досегашния вице-президент, влиза в вашия екип на Стопанската камера като главен секретар. Има ли това някакъв символ така на приемственост между политическите, политиката и бизнеса и въобще ще разчитате ли на нея в отношение? Ще разчитаме на нейния опит. Това е решение на управителния съвет. Тя е, има сериозен опит. Знаете, в частта на съдебната реформа, на правораздаването, борбата с корупцията преди всичко. И на това разчитат много българските компании. Да, тъй като това са неща, които пряко влияят върху ефективността на публичните разходи, които се събират и от бизнеса, и от гражданите. Не е тайна, че ефективността на тези публични разходи в България е два пъти по-ниска от водещите в това отношение. Тоест с едно евро или с един лев, да, водещите страни постигат два пъти повече. Или постигат, с други думи, същите резултати с два пъти по-ниски средства. Т.е. това дава възможност да се намалят данъци, такси и така нататък. На финал на разговора, все пак цяла Европа в момента гледа какво вършат Тереза Мей и нейните колеги в Лондон и как в крайна сметка ще се развие този казус с евентуалното напускане на Великобритания на Европейския съюз. Във Вашингтон има смяна на Карола, също нещо, което все още така предизвика повече въпроси, отколкото дава отговори. За българския бизнес, кои са най-големите предизвикателства в тази рамка геополитическа? И вижте, тези неща влияят, разбира се, на отношенията, търговските отношения, на износа. Разчитаме на износа като така един от факторите на растежа, разбира се, не водещия. Смятаме, че потреблението вече ще бъде водещ фактор. Разбира се, потенциал е преди всичко в инвестициите, които също са свързани с тези изявления. Ние споделяме основно тези възгледи, които в икономиката, които се генерират от новата американска администрация. Става въпрос за създаване на нови работни места, 25 милиона в щатите, за осигуряване на икономически растеж там с 4%, за намаляване на регулативната тежест с едно интересно така твърдение на новия американски президент, че когато се въвежда една регулация за бизнеса, трябва този, който въвежда, да отмени две стари регулации. Така че тук в областта на тази регулативна среда също има голям потенциал в България и ние даже предлагаме нещо по-кардинално. За да говорим, че нямаме електронно правителство, че харчим пари, но нямаме резултати, това нещо може да се промени, ако прехвърлим административната тежест върху администрацията. Т.е. не бизнеса и гражданите да са ангажирани в събиране съответни документи и така нататък, да доказват съответни обстоятелства. Примерно бизнеса да стартира съответната дейност, като декларира, че изпълнява всички условия. Администрацията да се ангажира с доказване, че тези условия са налице. И разбира се, това нещо ще действа само при ясни правила. Естествено, така, че електронното управление ще помогне много за... И тогава администрацията сама ще бъде заинтересована да въведе електронното управление и с това да си облегчи дейността. Подготвяте ли се за евентуален негативен сценарий, при който, да кажем, Брюксел ще реши да накаже Лондон за решението им да активира член 50 и ще стигне до някакви така, до промяна на търговски икономически режим, който в момента функционира от двете страни на Ла-Манша? Вижте, нашите отношения, в смисъл като загуби или ползи в търговски обмен с Англия, не са сериозни по отношение на икономиката. Разбира се, влиянието идва чрез основните пазари, Германия, Италия, където изнасят. Но инвестициите, това, за което започнахме разговор. Инвестициите също, да, там има сериозни инвестиции. Така че възможни са турбуленции, но е трудно да се предвиди техният ефект. Това, което друго ни тревожи, е, че въобще цялостната политика на Европейския съюз, тъй като и там предстоят сериозни промени, изостава Европейския съюз от САЩ, от Япония. И самия факт, че от
2016 година в щатите са създадени 6 милиона работни места повече от предкризисната 2007 година. В Европа все още не можем да достигнем предкризисната с 5 милиона работни места. И причината е преди всичко общата глобалната данъчна тежест в Европа е 50% над тази щатите, 30% над тази в Япония. Цената на енергоносителите е два пъти по-висока от тази в щатите. Така че тези тенденции трябва да се уловят и Европа да стане, включително и България, разбира се, по-добро място. Инвестициите също в Европейския съюз паднаха два пъти за 5 години. Може би големия въпрос обаче за европейци е дали това ще стане по пътя на федерализма или по пътя на връщането на част от суверенитета в ръцете на националните правителства. Да, това е може би голямата тема. Това е въпросът. И друго нещо. Европейският съюз включва 7% от населението. Разбира се, произвежда 23% от световния обществен продукт. Но сега третата цифра харчи над 40% от световните публични разходи за социални нужди и за социална защита. Тоест Европа е добро място, защитено, добре се живее, но въпросът е това да не става за сметка на нейната конкурентоспособност. И да бъде устойчив. Благодаря ви за този коментар. Камен Колев от Българската стопанска камара с своята гледна точка за предизвикателствата пред българската икономика и в контекста, разбира се, на политическата ситуация у нас и в контекста на така глобалната рамка, в която, разбира се, функционира както българската, така и световната икономика.